православен календар. Първият ден на месец юли честваме паметта на светите безсребреници Кузма и Дамян. На 1 ноември църквата празнува паметта на светите безсребреници Кузма и Дамян, които живеели в Мала Азия. На 1 юли тя тачи паметта на други двама братя с същите имена – Кузма и Дамян. Те се прославили с богоугодни подвизи в Рим и там завършили мъченически своя живот през 3 век. Кузма и Дамян живеели в околностите на Рим, където било имението на родителите им. От младините били възпитани в християнско благочестие, изучавали добре лекарското изкуство, за да помагат на ближните. Бог им дарувал и чудотворна сила да лекуват всякакви болести. Лекували даром, без да вземат пари. Затова носят името безсребреници. Когато излекуваните искали да им се отблагодарят парично, те им казвали: «Ние не заслужаваме награда, защото само възлагаме ръце върху вас и не с наша сила ви излекувахме, а с силата на Христа, истинския Бог». Светите безсребреници изцелявали страдащи с целителната Христова благодат не само в Рим, но и в околните села и градове. Подпомагали бедни и нуждаещи се с имуществото си, каквото имали в наследство от родители и деди. Продавали от имота си и раздавали на бедни, хранили гладни, обличали сиромаси и получавали всички в закона Христов. С Божия помощ те обърнали много езичници в пътя на спасението. Някои езичници съобщили на властта, че Кузма и Дамян са християни. Заповядано било да ги доведат на съд в Рим. Щом се узнало това в селото, където живеели, народът отишъл при тях да ги моли да се скрият. Дълго Кузма и Дамян не се съгласявали, защото не се боели от смъртта и считали за щастие да умрат за Христа. Но съселените им тъй настоятелно ги молили да пожалят себе си заради тях, че те най-после се съгласили и се скрили в една пещера. Царските войници, пратени да ги заловят, като не ги намерили, отвели в Рим някои селяни, вероятно да ги подложат на изпитания и да узнаят от тях убежището на братята. Кузма и Дамян узнали това. Те не желаяли други да пострадат за тях, затова излезли от пещерата, настигнали войниците и им казали: «Оставете невинните, ние сме лицата, които вие търсите». Войниците пуснали селяните, вързали Кузма и Дамян и ги откарали в Рим. На следващия ден двамата братя били изведени на съд пред царя. Събрал се бил много народ. Царят поискал от Кузма и Дамян да принесат жертва на езическите богове. Той ги заплашил с мъчение, ако не сторят това, но Господ защитил своите угодници. Внезапно царят се побоял, главата му се извърнала назад. Народът възкликнал: «Велик е християнският Бог и няма Бог освен Него». Царят се осъзнал, като изповядал силата на истинския Бог, помолил да бъде излекуван. По молитвите на светите целители той оздравял и за благодарност ги освободил. Като знали това, жителите на околните села излезли да ги посрещнат. Радвали им се и прославили Христа. Кузма и Дамян пак продължили да обхождат села и градове, да лекуват и да изповядват християнската вяра. Но в уния предели имало един лекар, някогашен учител на Кузма и Дамян. Той завидял на техните успехи и замислил да им напакости. Покани от двамата братя да събират лековити билки, извел ги в планината и там ги убил с камъни. Това станало в 284 година.
същия ден честваме връщането на мощите на преподобни Йоан Рилски от град Търново в Рилския манастир. На 17 юли 1393 година българската столица Търново паднала под властта на турците и с това българската държава престанала да съществува самостоятелно за цели 500 години. В същото време Рилският манастир бил разрушен от завоевателите, а мощите на неговия основател се намирали в Търново от 1295 година. Около 70 години подир турското нашествие, трима братя, овдовели свещеници, които приели монашество, синове на крупнишкия епископ Яков, родом от село Граница Кюстендилско, възстановили с големи усилия и жертви разрушената обител. Като научили, че мощите на светеца почиват в Търново, те взели разрешение от турския султан Мехмед II да ги пренесат в манастира. Разрешението било дадено под ходатайството на султановата майка, благочестивата царица Мария. Пренасянето на светите мощи на рилския светец от Търново в манастира станало около Петровден 1469 година. То се превърнало в голямо църковно и народно тържество. Навсякъде по дългия път от Търново до Рилския манастир, народът посрещал и изпращал светите мощи на най-великия свой светец с дълбока почит и благоговение. Това го ободрило и повдигнало духа му, като бил отпаднал от преживените ужаси на завоеванието. Чрез това връщане на светите мощи на своя велик основател, Рилският манастир получил още по-голямо значение и се превърнал в огнище на християнската вяра и националното самосъзнание за православните българи през всички векове на турското робство. В манастира мощите пристигнали на 30 юни. Поради това братята установили да се празнува това събитие всяка година на 1 юли. Била съставена и съответна служба. Молитвите на свети Йоан Рилски Чудотворец и на светите безсребреници Кузма и Дамян Римски, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.